Здравейте, маниачета, аз съм Gameform, а това е This War of Mine, The Little Ones, ден втори, серия втора и заобщо дето предния път стигнахме до тук, в момента в който Кати се прибира от първата си нощ прекарана навън, в търсене на някакви неща, които ще са ни полезни. Решихме първата вечер да търсим главно храна, както виждате справили сме се супер добре. Поне като за първа вечер ми изглежда доста така 6 дърва, 12 някакви строителни такива материали и общо ето доста така прилично количество храна. За щастие нищо кофти не се е случило през нощта. Първото нещо, което правя веднага след като се прибирам е да пратя... Той пич още не е станал. Защо не е станал? Ява, бързо стави. Ще сложа Катя да спи. Той пич, който беше на пост за сега, ще го сложа да седне тук. Пак се чуват автомати. Това е... Не, Катя. Катя трябва да си ляга. Така, Павли, вече виждам, че не е болен, което е изключително много макефи, защото... По принцип е по-добре вечер да излизам с него, да обикалям там и с къщите. Защото той е единственият, който има подходящ скил в биографията, пише, че бяга бързо, нали, никой друг няма. Така или иначе, че предния път не погледнахме тук какво може да правим. И това е едно от нещата, които мисля още сега да направя. Защото... Добре, този ще се събудя и ще го пратя да направи горе една печка за готвене. Нали, логично я слагаме в кухнята. Там са ни нещата за готвене. Ще видя с тези провизии какво бих могъл да сготвя, за да... Не, продължавай да готвиш. Искам другия, който направи вече. Искам да видя с този кози крак, който се казва на жаргон, дали мога да отварям. Да. Те работи, за да не хабя материали за локпик инструменти, шперцове, така наречени. Я сега да видим какво се крие тук. Бинтове, билки, книги. Това е нещо, което хората от къща се оплакваха, че нямат. И е готино, че вече ние имаме налични. Така. Сега набързо ще отида да... Мисля, че горе имаш още неразкрити работи. Този шкаф съм отварял. Горе има два шкафа, които сега ще отворя с този инструмент. През това време ще видя какво може моят приятел да сготви сега. Това не иска три вода и едно фил и едно месо. Храна за един човек. А тази храна за двама иска един зеленчук, но също така пак едно месо. Да, това е всъщност по-надала вера. Обаче за целта първо трябва да направим... Мисля да ги направя дърво, защото имам, мисля, че най-много от него. Да направим 2-3 фил. Така, да видим какво намери младежа горе. Още книги, още билки, още взето, още полезни неща. Бързо сменям на него. Този шкаф явно съм го отворил.
Явно може да се качваме горе на покрива. Мисля, че там има нещо. Или не, не може. Не може. Така не, гладен си. Еми, разбирам те, че си гладен, обаче в момента няма нищо за ядене, брат. Сега, Бруно, който е имал готварско шоу, ще покаже скил, ще готви някакви неща. Той също така е уморен, тая вечер ще го сложи да спи, Катя ще е на пост. Въпреки, че малко странно жена на поста, но... тя защо не спи в леглото? Защо съм я пратил на стола? Тя се е събудила просто. Тя се е събудила. Ами, значи Бруно... Бруно... Ще хапне едно... Или не? Бруно направо си ляга, гладен. Кремене. Ето го другия заключен шкаф, боже. Много съм зле. Катя ще дойде да отвори този шкаф. Ти... Айма да хапнеш нещо. Докато Катя отваря шкафа, в който намира лекарства, още малко храна, вода и още книги, които взимам. И направихме achievement. Не видях какъв точно, ама просто ще го видим. Тя ще хапне. Бруно мисля да сляза долу и да видя дали имам материали да крафна нещо ново. Можем да направим още едно легло, радио. Всъщност от тези неща, нещо, което не сме направили, е тази печка, обаче не, за сега няма смисъл да я правя, защото е 20 градуса навънка. И едва ли има чак толкова студено, все пак е война, не сме на почивка. Може би радиото би било нещо полезно, което може да направим. Така или иначе имаме материали за него. Мисля да го сложа... някъде тук. Примерно и тук. С Катя. Вече става късно. Най-вероятно няма да мога нищо повече да крафна. Или не. Часа явно... не часа, ами... лопатата видях, че когато копаеше Катя една купчина, ми каза, че би ставало много по-лесно всичко, ако има в себе си лопата. Само, че за сега няма да хабя ресурса за нея. Поради простата причина, че... в къщата, както и в мястото, където до вечера ще ходим за ресурси, всичко е изкопано. Всички буклуки разчистени. Общо взето ще е загуба на ресурси. Виждам, че за да се направим найф, нож, ни трябват три някакви части от оръжия, които силно се надявам да успея да намеря в следващото си ходене в някое място различно от къщата ни. Сега видим как се настройва радиото. Примерно ще почна от тази страна. Бавно. От момента почва да присветва лампата.
Ето първото нещо, което излезе. Това е прогноза за времето. Не е нещо, което... Музика. Някаква информация от шефовете на бунтовниците. Може би това е същото. Да. Почта съм набързал. Да, не е нищо важно. И още музика. Нещо не мога да хвана като хората това радо. Да, ще отидем на класическата музика явно. Вижте тук е някъде? Да. И оставим ги да слушат малко класическа музика. Дойде нощта. Така. Колкото и да не ми се иска, оставам Катя на пост. Бурно, понеже е гладен и е морен, ще го оставя да спи в леглото. А пък с Павле, имаме нови позиции, нови места, на които може да ходим. Храна, много материали, доста медикаменти и части, възможни размени за някакви неща. Тук горе-долу същото, гаража, храна, доста материали, медицина, медикаменти, доста части, също възможна размяна. Само че аз съм решил да отида и да си довърша арена на това място, което съм започнал. За целта със себе си ще взема този инструмент, защото имам две места, които са заключени. Надявам се, че успея да ги отключа с него. И продължаваме напред. Поне знам, че тук няма опасност и спокойно ще може да си изкараме втората вечер в намиране на някакви интересни работи. Да, тук в този шкаф общо взето знаем какво има. Да видя тук какво имаше, че не си спомням вече. Захар и вода. Тук нещо интересно. Лекарствата ще ги взема за сега. Тук мисля, че също имаше нещо интересно, което бих взел. Да, ето ги въпросните части. Явно за сега може би това е. Искам да се кача горе и да видя какво има зад заключената врата, както и долу зад заключения шкаф. Само първо да погледна някаква опасност, дали има вътре. Не мисля, че нищо има. Доста шум дига това, което може би е хубаво да се знае, защото ако трябва да сме по-тихи, най-вероятно ще трябва да използваме нещо. Да, това е писмо, което остава, но може би човек, който е живял в къщата. Е, да видим сега тук какво намерихме. Доста още такива части от оръжия. Това е много добре. Това го взимам. Много вид цигари, може би. Така, за сега. Това ще е тук. Да видим тук какво има. Вау, доста материали.
Те може би ще ми трябват малко по-напред в играта. За сега, като че ли предпочитам да взема нещата, които са по-трудно, които се намират. Но само да видя какво имаше долу в този шкаф, който сега ще разбия. И ще преценим какво ще е другото нещо, което ще вземем от къщата. Надявам се да има нещо готино. Цигара, още лекарства и доста прилично количество патрони, оръжия, най-различни амуниции, което значи, че трябва да се разделяме с някаква част от нещата, които имаме. Като например това ще изчезва. И взимаме патроните. Тук какво имаше? Да, още материали. Изключително малък ни инвентар е, доста досадно това. Виждате, най-вероятно може да се разшири два пъти и половина по-голям да бъде. Тук ще оставя тези книги, да ги стакна малко. Това за съжаление не стаква повече. Но тези части стакват до 4, ще ги взема. И може би, не знам, това са лищите за навиване на цигари. Може би едно лище някак си не ми се струва много сериозно да мъкна със себе си. Ще вземем оръжията. Със сигурност във война нещото, което би било най-полезно, са такива лекарства и части от оръжие, не цигари и някакви такива простоти. Мисля, че това е нещо, което мога да взема от тук. 10 захар дори ми се струва доста по-полезно от половината неща, които тук има. Само че какво да е нещо, което да оставя? Двете цигари или едната готова цигара, по-скоро бих се разделил с цигарите. Съжалявам, Катя, но ще трябва да откажеш цигарите в някакъв момент. Има достатъчно начини да умреш, не е нужно. И сега се прибираме вкъщи да оставим всичките неща, които намерихме втората вечер. И да видим какво ще правим през следващия ден. Мисля, че има време да заснем още един ден на тази серия, така че продължаваме. О, не. Фак. Случило ми се нещо кофти, някой е дошъл вечерта и се опитал да не обере. И сега в момента Бруно е ранен. Което не е готино изобщо. Бруно е гладен, както и всички останали, само че не разбирам защо, като вчера ядаха. В смисъл, не може всеки ден да едеш, брат. Това е... Всъщност Бруно е единствения, който не е ял вчера, въпреки че той готви. We need food. Имаме храна. А той, понеже е ранен, мисля да го
да го правим само, може би, да проверим с какво може да го поизлекуваме малко. Да, с това се третират точно такива рани. Това лекуваме болести, това е по-добре от нищо. Да, общо заето имаме един бандаж, който сега ще превържа Бруно. Надявам се, че... Да, ето, изписани, че имаме прогрес някакъв на нещата. Ще сготвя, нали, най-малко за него. Защото той не е ял изобщо. От както сме почнали да играем, това ще му е първата вечеря. Катя ще я сложа на стола да седне за сега. Защото тя като цяло не е правила. О, идва някой. Идва някой, what the fuck. Може би ще отида с нея, защото тя... Има такъв скил да преговаря с хората, което, нали, би било полезно в случая. И това е някакъв човек, който трейдва някакви неща, супер забавно. Сега това са нещата, които той предлага. На нещо, което най-много ни трябва. Е храна, защото почти храната ни е на приключване. Също може и малко. Не, кафе е тъпо. Да, със сигурност искаме храната. Всичката храна. Аз само искам да сложа нещата, които ще разменяме, то е ясно какво са. Ето тия материали. Въпросът е, че те явно не са особено скъпи, защото... Ето това е сделката. Два диаманта за една консерва и... What the fuck? Не да се опитаме да вземем още нещо, поне една водичка. Не, не ще да не видим нищо друго. Еми това е, смисъл, явно тия бижута не са особено. Не, това не искам. Явно тия бижута не са особено ценни. Катя вече е доста уморена, което е изключително странно, защото тя цяла вечер е спала. Или може би не съм е слушал да спи, какво се е случило точно, не ми е много ясно. Може би, ма не, Бруно беше на пост, а дори не е изморен. Плюс това го биха през нощта. Знаете ли какво? С това ще се направя още едно легло, ако имам материали. Имам. Ще се направя още едно легло в мазата. Струва ми се. Всъщност къде? На кое ниво ми е другото легло? Тука. Не, тук е достовителя на кефе. Тук е и направо ще го сложа да спи. За да може до вечера да е бодър. А вече имаме така една идея повече храна, който ме радва. Може да изкараме още ден-два. И сега, за да избегнем тези атаки, простоти. Не, това е много тъпо. Трябват ли такива части?
Трябват ни две такива части, значи задължително следващата вечер трябва да се вземем. Или другия вариант е сега да си купя за, примерно за книги. Искам да видя само какво се случва с къщата, тук дали има някакъв прогрес в нещата, от които се оплакваха. Продължава да пише, че има само един стол. Но вече пише, че имаме легла и спим добре през нощта. Ако някой е жаден или ранен, има къде да почива. Имаме радио и е готино да слушаме какво се случва на него. Имаме няколко книги. Добрата книга винаги помага в тежки времена на война. И да седиш в къщата е, нали, малко по-успокоително вече в това кофти време. Имаме цигари за 3 дни. Продължаваме да нямаме кафе. И имаме дупки в стените и по таваните и навсякъде. Къщата ни не е добре оградена, или там както се казва. Обаче за щастие, за нещастие, само да сложа тома някакъв си ляга, че е изморен и гладен. Не виждам къде подявлите има някакъв начин да си поправим къщата, което малко е дразнещо. И предполагам, че ако се апгрейдна това workshop-а, или ако се апгрейднем това, може би ще има. Знам, че това е доста скъпо, значи първо може би се фокусирам за следващия ден да се направя нож, който ми трябват още две части. Всъщност нека да проверим точно какво ни трябва. Трябват ни две части, за да се направим нож. И тук, за да се направим този апгрейд, не ни достигат 11 части, което е общо 13 и 5 дърво. Не знам дали на един курс мисля, че ще успея да ги взема всички тия работи. Но така, и истината е, че общо взето нямам какво повече да правя в момента. И не знам дали ако не дам end turn, няма нещата да. Всъщност единственото нещо, което не съм направил, е да пусна радиото, за да видим дали нещо ново не се е появило като информация. Ден 3, това е същото като ден 2. Тук беше музиката. Тук има също. Това също е същото. И тук пак някаква музика, която нещо не мога да фана като хората. Добре, значи това е като идея. Няма нищо ново. Аз забравих 11, 2, 13 и 5 дърво, нали така беше? Да. Мисля да дам end turn. Защото нямам какво повече да правя. И сега тази девойка ще спи в леглото, защото е дама. Бруно, който е леко ранен, но бандажиран, ще бъде на пост. А този приятел ще бъде да търси разни неща. Сега тук знам, че има доста материали, които са останали. Ето, то пише дори. Това е единственото нещо. 59%. Само, че искам да видя дали някъде другаде няма място, на което има малка опасност.
и храна. Може би това е място, само че тук няма никаква храна, но пък има много материали. Но за съжаление материали в момента толкова много не ни трябва, защото нямаме толкова много място, за да ги вземем. Така че отиваме тук. Не ни трябва никаква подготовка, защото всичко сме отключили. И просто трябва да вземем възможно най-много материали. И мисля, че още с първия лут, не точно, но горе-долу, ще успеем почти да напълним. Тук не, дошли сме, казахме за материали все пак. Тук какво имаше? Да, доста дърво. Само че мисля да ги направя по-равно, да има един ред дърво и един ред в другите части. Този плъх продължава да ни вади ангелите тук. Мисля, че тук бяха другите материали. Да. И това е. Бягай към изхода. Доста късран, но взехме достатъчно материали, с които другия ден ще направим оръжие и ще апгрейднем Work Station. Така, това е за сега всичко за този епизод. Благодаря ви, надявам се поредицата да ви е интересна. Оцеляваме по време на война. Ако е така, ще се радвам, ако натиснете лайк бутона или субскрайбнете в канала. Също така и ако коментирате видеята, би било супер полезно и интересно за мен да разбера какво е вашето мнение. Опитвам се да отговарям на всеки, който ми пише в социалните мрежи и в YouTube. И до следващия епизод. За сега е това. Ще се видим съвсем скоро. По-скоро се чуем. See ya!